LG Cookie KP500 постигна голям успех и съвсем логично наскоро производителят представи негов наследник – LG Cookie Plus GS500. Визията му е претърпяла леки промени, но заложеният в първия куки стил е запазен. Изработен е от същата приятна на допир гумирана пластмаса и е с почти същите спецификации. 3-инчов WQVGA резистивен екран с поддръжка на 262 000 цвята, 3-мегапикселова камера, FM радио и microSD слот. Разликите са, че Cookie Plus разполага с 3G, microUSB порт и 3,5 мм жак, както и по-нов интерфейс. Макар и малките разлики в размерите спрямо предшественика му, GS500 създава впечатлението, че е доста по-голям. В допълнение, трите бутона под дисплея са станали кръгли вместо квадратни. Не че това дизайнерско решение не ни хареса, просто копчетата не се връзват толкова добре с цялостната визия, колкото тези при Cookie KP500. Интерфейсът на Cookie Plus е същият използван от малкия и готин LG Pop. Това позволява известно ниво на персонализация. Например, има тема, която придава на телефона изключително детски вид, силно напомняйки темата в Samsung Corby. Стартовият екран е разделен на три страници. Една за уиджети, друга за последните ви разговори и съобщения под формата на Live Square, а на третата са любимите ви контакти. Cookie Plus ще има и приложения за достъп до социални мрежи, но за съжаление те не са налични в нашия прототип. Очакванията ни за 3-мегапикселовата камера не са големи, имайки предвид представянето на първия куки, но бихме се зарадвали, ако Cookie Plus се справя по-добре. Музикалният плеер, както и този за гледане на видео, са приятно оформени. Откъм функционалност са доста опростени, без да предлагат нищо повече от типичните функции. Дали обаче подобренията в Cookie Plus ще са достатъчни, за да повтори успеха на предшественика си? Надяваме се скоро да разберем отговора на този въпрос.